Здравейте всички, аз съм Стивен от Predator Gaming BG и искам да ви покажа един трик с BMX, който не съм научил напълно, но искам да ви го обясня за тези, които искат да го научат. Ползваха се три копчета и ето това е трикът. В принцип в момента не го правя завършен и почна да ми лагва. А почна ми върве, че се 60 FPS и пак ме бъгна като пробвах трик. Това явно е голям минус за мен. Ето това е трикът. И знае, че не го виждате добре заради FPS-то, но така. Значи първо с силата на лист W, контрол наляво. W за засилка, контрол и наляво. И е това принцип трябва да постигнете. После, когато направите тази част, нали все пак контрол и наляво, веднага като падне, пак ползвате контрол. Ей така. Хоп. И се завъртате с нагоре и надясно. Трябва да сте изключително внимателни как се завъртате, защото като натиснете нагоре и надясно и това се получава. Ако не успеете, ето вижте, хоп. Ето, и не можете да скочите, само накрая и няма да стане хубаво. Значи, като правите това, т.е. ето, контрол, наляво, контрол и скок. По принцип трябва да е. Но виж, че аз задържах горната стрелка и не се получи. Не трябва, само за много малко време трябва да държите горната стрелка. Нали, по време, когато правите това, завъртането. Когато го правите, трябва за много малко време да държите горната стрелка. И така. Сега ще пробвам да ви го направя. Както ви го показах некъде третия път. Ще ви кажа, ако съм го направил. Ето, ей така е, в принцип. Но трябва ми пълно завъртане. Май сте забелязали, че нямам нужда от много скорост. Примерно аз този път ще ползвам малко повече скорост. Ей, това е трикът. И така. Сега ще ви покажа още един трик. Той е най-лесен според мен. Контрол надясно, чакаш и ей така. Това е най-лесният трик, всеки трябва да го прави. Този трик, който в момента бях направил, контрол, наляво, чакате, надолу и надясно и нагоре. Не мога да ви го обясня и така трябва да се получи. Ето. В принцип, но аз в момента го правя два пъти по-бавно. Може и така да го задържите някой път. Не мога да ви обясня точно как се правят тези трикове, защото аз изобщо не знам някой път как ми се получават. По принцип, доста често ми се получават доста яки трикове. И така, значи, ще ви покажа моя, който ми е запазена марка. Скачам, така. Чакай. О, господи, скачам. Правиме това нещо и се завъртаме. Тоест, контрол, нагоре и наляво, май беше тия стрелкичките. Да, нагоре и наляво и сега обратното. Само че се прави малко по-трудно, защото трябва да завъртите пълно. Назад им предвид, ето вижте. Хоп, и сега правим така. Този клип ще е доста смешен. Чекайте. Е така. И правим. И падаме. О, господи. Когато искаме да направя някакъв трик, никога не се получава. Тоест пред камера. Правим така. И ей така. Ей, това е моята запазна марка. При положение, че сте завъртяли ей така до края, после ползвате едновременно стрелката надолу и надясно. И става ето, сега ще ви покажа, чакайте, само си сляза от това положение. И става ето това.
Хоп, хоп. Или ако искате да спрете, правите като мен с завършек, нагоре накрая. Ето и само цъкам копчета нагоре и така на ляво. Стрелките. Сега ще го покажа. Така трябва да стане. Седно извънж дигат ме предница. И така. Този трик доста лесен, просто скачате надолу, защото им правило доста се чуеш как го правя. Не е цеци, не е моя. Като да кажем съквартирант по канал. И така. Някой път мисля да правим с тези клипове просто както ей така си скачаме, примерно и такива работи. Или как падаме. Да ви кажа, аз не съм много добър в слайдовете, но реших да направим няколко в този клип. Мисля, че няма да е много къс. Аз няма да качвам толкова често заради програмата ми за обработване, защото не работи. Ето това е принцип слайд, се прави така, но аз паднам. Защото нямам много добра, как да кажа, нямам добър баланс. И е много трудно, като нямаш добър баланс. Все пак аз не съм играл, аз не съм добър по слайдовете, Цеци е по-добър от мен, аз съм по-добър в триковете. И така, Цеци, вече знаеш как да научиш ей този трик. Ей този трик май искаше, не знам. Батякия слайд. Да. По принцип имам и First Person мод, който може да си дръпнете от gamemodding.net, който също става да правим трикове. Според мен ще е доста приятно да правим трикове с този мод. Поне ще изглежда по-реално, не знам. И така. Добре да намерим място, което можем да правим слайд. Това е примерно тук, но аз не мога да се задържа. Макар че преди, това ми е бати прогреса, преди това не можех да... Преди те така падах. Оп! Айде слайд. Преди това не можех. Слайдовете би трябвало Цеци да снима клипове на тях. Аз ще снимам за триковете. Всъщност слайда има какво да научите. Поне от тия клипове. За слайд има доста неща, които аз съм гледал, които трябва да се научи и трябва да ви се обясни на тия българите, които искат да... така да карат бенхикс като нас, примерно. С тия трикове, така че... трикове и слайдове някакъв път. И това принцип мисля да ви кажа, затова няма да се махвам, ще пробвам някаква команда, която дано да ми дава и то няма такава на всичкото горе тук. Какво беше? Тук имаше SM Cat Par 2. Цеци, аз съм в този сервер да ти кажа. Но истина в този сервер е доста яко, той е специално направен за бенхикс, поне според мен не е лош. Макар че доста трудно се взима бенхикс. Не е точно. Седно не е много трудно, ама... Проблемът за мен е, че ти го спамва до теб, не си на него, като повечето сервери. Бати смърделът. Майко, какво ми става, Чекай. Аз преди, когато Цеци го нямаше, правя много слайд. Когато вие сте тук, не мога да правя слайд. Тоест, и в двата случая вие ми вредите. Не, взикам се много. Чекай сега. този канал по принцип ще има клипове и на Дракенсанг и на тия слайдовете. Две игри, които нас с Цеци много не геват, това сигурно са ви тъпи. Гаранция, да. Опа. Така, този бар според мен малко по-добър, имам повече хора все пак. Все едно, защото той е по-хубав, все едно има много повече места за слайд. Аз в момента искам да ви покажа по принцип моите смърдели слайдове, които още не мога да правя добре. Какво и такова, хоп, изкачам, ама виж че аз дори слайд не мога целен да направя. Оп, леко. Наистина, доста ми е трудно. Сега ще кажете, че съм много. Какво да се прави? Аз съм наистина голям много. Как го направих това? Чакай малко, хоп. И падам долу. Кажете ми, има ли по-голям много от мен? Аз такъв поне не познавам. Хоп. Гледайте.
Не мога дори да оцеля това. Камо ли па се задържа вече. А майко, аз преди бех крал в задържането на един слайд. Само трябва да пробвам отново няколко пъти подред. Препоръчвам ви да не скачате много високо, защото няма стана работата. Мама, аз скачам някакъв несъзнателно. Оп! Така. Как хубаво се качих, боже господи. Този клипша е свързан с недоволството на Цеци, че не съм качвал. Няма ставам пешъл. Затова този клип ще се качи гаранция. С обработка ще пробвам. Гаранция, че няма да се обработка, ама те. Ако е с обработка, те дай боже. И така. Сигурно кой знае колко време се е минало този клип. Само защото аз не мога да направя нищожен слайд. Боже, ама съм нуб. А тия къде ги гледах клиповете, боже господи, тия правят слайдове на поразия. Я не мога да стъпим тука. О, стъпиха, ме паднах. И така, работата е много гадна. Глеса. Цък. Опа, падам. Ми велика работа, не? Какво да се обяснявам? Смърдел слайд правим и това. Чекай се. Ама то нека си трябва да се подхванеш много гадно, гледай в уста. Аз се подхващам накрая, ама вижте съм много. Айде, бати циганския слайд. Това е единственото, което не мога и което искам много да успея да направя в тая игра. Да се науча да правя шибания слайд. А Цеци го направи в клип. И то от първия път. Аз не мога от първия път. Един от най-годните трикове не мога от първия път. Поне от тия къде аз съм научил. Сега па. Гледайте! Ама право ще го направиш и пропуснеш копчето. Много голям. Да пак съм. Пак. Гледайте! Ама аз правям с един друг трик. Станало ми е вече два пъти. Зък! Майко! Къде ще да се жунем яко слайда? Ще да направим слайд мечта. Бог каза, че няма нужда вече да правим слайда. Майк. Явно Бог не му харесва, че иска да съм як. Ама какво да правим? Чакай. Хоп. Какво го правим това, бе? О боже, вече и трик не мога да направим. Малко тъмно, така, ама ще го преживея. Добре. Моля се, само един път. Fuck you! Искам един път слайд. И то до края, ако го направим, се признавам за не толкова голям нуб. И то да е в клип, искам да стане. Та работа. Иначе на късмет съм ги правил такива. Оп! Да ви го... Трябва да питам после Цеци този канал дали е нецензурен. Чек. Fuck you! Пропилях си смърделия шанс. Направих. Може и наполовина да го направих. Чекай се. Но няма се откажеш, докато не го направя както си трябва. Оп! Но нищо не може да се види. О, господи. Зък. Ма толкова видя нещо, то е много гадно да не виждам нищо. Затова слайда явно малко ще почакам. Я ще правя слайд на това. Зък! Майко! Fuck you. Игре не виждам какво се случва. Бати смърделото. Все едно вие мога да виждате малко по-зле от мене. Зък! Браво, Стиване, бати смърделия слайд. Прекрасен слайд мечта, ече. Ма аз съм много слаб, бе, гледай. Аз съм бавен, бе. Тук слайд се прави малко по-лесно, според мен. Само, че трябва да си по-близо и само правим така дзък. Малко по-далече. Хоп. Циганска работа. Цигания. Оп. Тия смърдели гуми трябва да си седят кът си седят, а не да ми се дигат нагоре и да падат. Ако не се дигаха и такива работи, да съм ви направил по един шибан слайд. Yes! Слайд! Yes! Можеше да е малък, ама все пак беше слайд. Я не мога обиколим цялото игрище на това. Ако успеем, ще съм бог. Поне за мен. Дръж се Стиване. Дзък! Слайд! Айде. Слайд мечта според мен. Не беше лош. Добре, вече си постигнах
втората цел в живота е сам в живота да направим слайд на клип. И то точно на тия огради пробвах преди да ги направим, не стана работата, отказах се, после пак пробвах, пак не стана. А тук сега даже ги прескачам. Оп. Що не се държиш? Майко, бат циганското. Ей, цигания, гледай. Ама ти пара да се качиш, но ще падне. Това е селска работа, не знам гледай какво става. Мика ще го направим, няма начин. Това просто шанс за мен няма. Гледайте! Абе, какво ми става? Не, че преди съм ги правил слайдовете. Оп! Нубки слайд направих. Ето тук можете да видите даже какво има в този сервер. Ако някой иска да играе, поне да прави бенхикс, трикове и такива работи, просто да ми напише в коментарите да му прата линка. Даже и Цеци мога да ви го прати. Защото той също играе. Що се... Не, той се отказва. Ето вижте. Бога на задържането. Аз мога много добре да се задържам, ама не мога да правя слайд. Каква дилема. Атка. Цеци, виж слайд. Вече знам как да правя до някъде слайд, като съм се задържал. Хоп! Бати. Шантовото. Ама това е доста полезно. Макар, че тия гуми ме дразнят. Не може и по-обави, бе. Бати смърделото. Оп! Факин. Човек пробва нещо и какво получава? Падане. Цеци, трябва да ми отговориш на един много важен въпрос. Това клип дали да го качвам и ще питам по скайп. Не знам защо го казвам в момента. Стига! Маля, като се качиш, падаш. При мен така се случва. При Цеци изважда бати късметите. И тука. Оп. Не падай, бе. Гледайте. Майко. Ще им щупим главата на тия смърде... Гледай. Ама ти правиш да се качиш, падаш. Циганска работа. Гледай пак. Ама този път не скачам толкова високо, защото така е. Пром тук, айде. Стана. Добре, правим още един път слайдче и това ще за слайдовете. Зък. Мале семета. Айде още един път. Yes! Айде. Тези гледай какво става. Оп. Зък, айде слайда на века. Мале ще ми скив паса бе качил. Добре, това беше слайда. И ще правим за последен път това трикче. Което и нещо отново не мога да направим. Ето не е много трудно, ама не мога да се задържим с горното копче. Трудно е. Доста, наистина. Не съм професионалист. Оп! Айде, идеална работа. Индиана Джонс. Чекай се. Не падай. Не падай, че ще до Индиана Джонс. Да ви кажа, наистина супер сложно стават трикове тук. Гледайте! Ама аз правя да скоча от тук по-ефектно да свърши клипа, ама падам. Айде, добре. Не, няма значение какво съм казал. Yes! Слайд. Мисля, че слайда ме очаква. Мисля, че не ме слайда очаква. Айде, буклук. Този клип ще е някакъв си нубски, такъв ще си го снимам. Ако успеем на това слайд, че съм признат за Бог. Бог, къде си, бе? Бати реалните гуми, хора. Вижте какви реални гуми тук има. Страхно. Бати смърделото стана, ако беха идеално за слайд тия стани. Едно, веднага да си правиш слайд, ще да умрем от тия. Опа! Тия са малко по-идеалнички, такива слайд. Зък. Слайд мечта. Смърдева игра.
Усещате, че лагва. Пинга ли ми е висок, какво става? Да мога повярвам, че ми лагва тази игра. 97 пинг. Включвал съм някакви глупости в момента. Май бех включил някаква инсталация. Зато в момента лагва. До сега само премия лагва. Дано и повече днес се случва. Цък. Да. И това ще е май клипа, на какво ще я казвам. Благодаря за гледането, надявам се ви е харесало, коментирайте, абонирайте се за нашия канал и айде, чао!